Тази шарка, това е игулист, аз му викам чон. Значи тези тъмните слоеве, това е някакъв вид смола, която е засъхнала и е вътре в кръговото. Когато се намокри това дърво, се отлепват тези кръгове или тези слоеве и се вадат на трески. Много лесно се такова, се разцепва. Това е проблема на чан. Но пък има много хубава шарка, когато се лакира. В смисъл, ако няма много напрягане, това е много хубаво дърво за декорация. Така, това е сух. Това е сухо дърво. Повърхността съм е полирал с шкурка 320. Намокрил съм. Това е друго парче, същото. Намокрено. И повърхността леко настръхва. Не знам дали се вижда в дълбочина. Значи тези слоеве, които са